21 книги и страшно много повече предложения за поредицата Ана. Какво може да правите извън самите истории. Всяка една книга има поне по една, две, три теми, които са интересни за децата, важни за тяхното развитие. А вие можете да ги поднесете с лекота, защото героите на Ана точно това предлагат. Една лекота за разговор. Те слизат на нивото на децата, не случайно се кискате и смеете заедно с тях. Използвайте тази лекота в историите, да пренесете в разговор с децата. Смъквайте, прочетете, може да си вземете нещо, забавлявайте се.